bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Ах, огън първи в декемврийската камина, искри вълшебни праща през комина и като фойерверк ги пръсва из небето и вижте, ето, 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 една след друга пламват светлини по покриви, фасади и елхи. От днес светът ще е по-малко лош, защото тук, пред мола всички, ще видим хиляди искрички, изплели бляскав огнен шал. Започва огнен карнавал и нека той възпламени в мол Русе коледните светлини. Идвам и така като цяло обстановката доста предразполага. Да, тази година сравнително по-рано дойде коледното настроение. Всичко случващо се е хубаво навън, от огъня, от светлините, някакси винаги светлината, топлината запалва нещо хубаво в човек. Чудесен коледен дух, чудесно представление. След шоуто навън, след студеното време, след като ни събират тук да пием топъл чай, някакси просто човек се чувства по-празнично, по-топло, по-жизнерадостно, ако по някакъв начин денят ти е бил, да речем, някакси по-сив, това по някакъв начин го прави по-цветен, по-приятен. Хубаво, че всички имаме повод да се съберем заедно. Пожелавам си най-вече здраве и много успехи на мен, на моето семейство, на всички мои роднини, приятели, познати и на цяла България. Днес е 1 декември и до Коледа остават още 25 дни. Аз обещавам, че ще направя 25 добрини и на Коледа ще му се сбъдне всичко, което си пожелая. Очаквам да получа едно нещо на Барби. Той е като чантичка и възглавничка. Има типче и вътре има тая дневник на Барби. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell